Здравейте, приятели! Днес ще играем Clash of Clans. Чакайте да изключа звука на играта, защото дразни. Ето, че и сега успях да построя, те двете не се апдейтват. Едното ще стане на 9, другото на 10. Това е 10. Това мога да го апдейтнем, защото не станаха сер. Какво да ви кажа още? Помоли за пехеш. Ще направим една атака, за да може да стане по-бързо. По-бързо клипа ще дам джемовете. Не да чакам. Така. Готово. Пелката 7 джема. И така. Би трябвало да е фул, сега ще видя. Да, фул е. Всичко е фул. Нека да започнем с атака. Някоя атака, някой с повече ресурси. Единствено, че не мога да виждам времето. И много мисля много голд, за да разлиствам страниците. И там както ви си оценявайте. Има някой ден да снимам челендж, например футбол или нещо такова. Зависи. Ако се здобия с коинс, това е за FIFA говоря, ако се здобия от някъде с коинс, ще направим един пак опенинг. Такъв смисъл, такива са ми плановете да направя такова. Там 6, той е развит за 5. Но малко ресурси има, две хора. То... Гледай, то... Но мраза. Е това. Танхал. Да чисти най-накрая. Да, верно, че ресурсите са един от най-важните. Не запад чак Танхала да го слагат там. То е... Добре, хора, за да не ви бавя времето, ще се върна, когато намерим. И ето, че без да искам натиснах един барберен, пъй си загубя и купите и така няма смисъл. Не знам защо. Уивертите... Уивертите ще консулт. Топа, аз къде пуснах това, бе? Днеска просто... голям кръшки ден за мен. Се пик си пръста. Само поне много купи, да. 32 купи. Вече няма какво настроение. За минимално времето, като е толкова лесен. Хайде, имам билдър изгаря. Това също изгори история. Представете си какво арчерките стигнат преди балоните. Това е, че... GG. Много жалко, гледайте колко мизерни пари вземах. Поне купи взех.
То така. О, какво пак бе? Какви са те са? Ако искате, влезнете в нашия клан. Ето тримата най-силни. Изчакайте само малко. Ето го най-силния ни. Поне така смята. Сега ще ви покажа втория най-силен. Чакайте да просто нещо. Так, БГ. Това е втория. Сега ще видим трети. Това е нов лук-дрят. Мисля това да бъде всичко от този клип. Ако ви хареса, дайте лайк. Абонирайте се за канала на Благо Петров. И до следващия път. Скоро. Очаквайте следващия клип или на FIFA или на Clash of Clans.